Много се радвам да ви видя, познати и непознати лица. Ще ви прочета 3 от последните си стихотворения. Септември не може да свърши така. Преди да си кажем какво ни убива, очите изтичат подобно тъга и сливат цвета си с нещо любимо. Не помня последната дума за бряг. Не помня къде се разминахме с тебе. В каквото повярвахме, вече е прах. А другото просто е друга потребност. След всяка целувка светът е крилат. Да можеше думата жар да ме стопли. Не падам, държа се за 2 хвърчела. Добре, че последната дума е обич. Лабиринти се казва следващото стихотворение. Защото самотата няма своя форма, заема формата на тялото, в което е. През хората минават други хора и всеки продължава за където е поел. В чувствата живеят други чувства, а в редовете други редове. Уж незначителни неща, а ни пречупват и лъжем себе си, че сме добре. Пространствата са многолюдни, намираме се и се влюбваме дори, но всеки по-отделно е изгубен в своя собствен лабиринт. И сега последното, което на мене ми е любимо, много любимо да кажа. Неясни очертания на вторник. Сърцето си оставих после пис. Не слагайте на думите намордник. На думите им трябва празен лист. На думите им трябват още думи. А на човека друг човек и нещо топло помежду им, топящо всички снегове. Неясни чувства и представи, метафори от плът и кръв. Смъртта е част от всички стаи. Животът просто е такъв. Сълза, извираща от нещо старо. Солена тишина без брод. От себе си какво да ви оставя? Освен любов. Освен любов. Ами, това беше официалната част. Да. И отново благодаря на всички, че сте тук, че сте с мен на първото представяне, на първото